спасянето на Исак от Авраам. Бог видя искреността и покорството на Авраам и видя, че той е издържал на Божието изпитание. Въпреки че Бог прие неговата искреност и покорство, той все още не беше достоен да стане Божий довереник, да се превърне в човек, който познава и разбира Бог, и в човек, който е запознат с Божия нрав. Той беше далеч от това да бъде в едномислие с Бог и да следва неговата воля. Така че в сърцето си Бог все още беше самотен и загрижен. Колкото по-самотен и загрижен ставаше Бог, толкова повече изпитваше нуждата да продължи управлението си възможно най-скоро и да може да избере и да придобие група хора, които да осъществят неговия план за управление и да изпълнят волята му колкото се може по-скоро. Това беше нетърпеливото намерение на Бог и то стана непроменено от самото начало до днес. Откакто създаде човека в началото, Бог копне за група победители, група хора, които могат да разбират, да познават и да възприемат неговия нрав и които да вървят с него. Това намерение на Бог никога не се е променяло. Независимо от това колко дълго трябва да чака, независимо от това колко труден може да бъде пътят, който предстои, и без значение колко далечни са целите, за които копне, Бог никога не е променял или изоставял очакванията си към човека. Независимо от това колко дълго трябва да чака, независимо от това колко труден може да бъде пътят, който предстои, и без значение колко далечни са целите, за които копне, Бог никога не е променял или изоставял очакванията си към човека.